Здравейте, професор Христов. Привет. Вие взривихте социалните мрежи и обществото с едно свое изказване в парламент. Предполагам, проследихте какви вълнения и коментари и дискусии се появиха. Нарекохте циганите капсул-детонаторът за взривяването на държавата. Те са нещо като албанците, които са били капсул-детонаторите за взривяването на бивша Югославия. Продължавате ли да мислите така или беше емоционално изказването ви? Чакайте да се разберем. Обожавам българската съвременна журналистика, която не се отличава с особени качества, ще прощавате, някои редки изключения, която се втелява, едва ли не се има обсесия за това какво съм казал, а не дали това е истина. Забелязвам, това е рефрен, че даже и за съжаление вашето уважаемо предаване. Какво? Кое е истина? Кое е важното? Какво съм казал и как съм го казал и дали това е така? Вместо медиите... И двете са важни. Не. И двете са важни. Не се хващате за думите. Те нямат никакво значение. Утре, ако забелязахте в това мое изказване в парламент, аз накрая завърших с цитат от прекрасния филм на Михалков «Слънчев удар», който националната телевизия даде вечерта, съвпадение удивително. Как допуснахме всичко това? Докато ние се занимаваме с думички, тези процеси текат. И това всеки грамотен човек в тази сфера, за съжаление, голяма част от грамотните хора в тази сфера нямат достъп до медии, те не формират обществено мнение, към тях не се обръщат журналистите, защото то не е актуално, не е интересно. Трябва да убият не знам колко хора още, че да стане това важно и интересно. Така е, за съжаление. Добре, защо смятате така? Мотивирайте се, не всички са слушали вашето изказване. Защото знам. Защото какво знам. Знаете? Обърнете се към всеки демограф и ще видите за какво става. Става въпрос за гета, в които имаме вече пета генерация, която е абсолютно асоциализирана. Това са хора, които са вън от всякаква цивилизована общност. Тези хора не ходят на училище, те са неграмотни, те не знаят български, те не участват в българския трудов пазар. Те са затворени и се използват там само за две цели. Евтини гласове по време на избори и, разбира се, за участие в престъпни схеми. Ако българските медии случайно си бяха направили труда, който те не си дават, да чуя цялата реч, а също така и на интервю, което бях дал в Вестен труд няколко дни преди това, там ясно бях оказал, че циганите са жертва на този процес. Че те са жертва на целия български преход с неговата изключително, ще прощавате, меко казано, античовешка логика. Защото циганите бяха интегрирани в българското общество криволяво към 89-та година, тая фатална дата, и тогава те бяха интегрирани в селското стопанство. Разбира се, да, в невисоко платени и високо така, изискаш кой знае какви компетентности производства, но те работиха. Имаха доходи, децата им бяха грамотни, жените им ходеха на работа, младите цигани ходеха в трудови войски и имаха занаят. Тоест бяха вкарани в една система на интегрирано социално поведение. След 89-та година те бяха първите жертви на реформите, те бяха изхвърлени от всички възможни места, те бяха лишени от икономическата база, която да осигури някаква социализация на тези гета. По-късно вече тези гета придобиха собствена, така да се каже, логика. Логиката да бъдат всъщност именно капсул-детонатори. Второ, защото министър Радев се замина, но той е специалист именно по взривовете. Хубава е българска журналистка малко да се образова и по второто направление. Не казах взрив, казах капсул-детонатор. Все още има мъже, които са ходили в казармата. Взривното вещество е едно, а капсул-детонатор само доставя искрата. Те ще доставят искрата, те не са причината. Добре, и какво може да се направи според вас? Вече сте депутат. Имате ли своя гледна точка? Какво е възможно? Вие сериозно мислите, че депутата може да реши системен проблем, може, който се натрупа с... Може да предложи решение на не, проблем. Хайде да не се лъжим. А кой тогава? Ако депутатите не могат, кой? Чакайте ме малко, да ще ви кажа. Чакам. Да, чакайте. Първото нещо, което... Какво прави парламента, трябва да е ясно. Парламента взима решение по формата на законодателни актове. Законодателните актове над 90% се внасят от Министерски съвет. Да го кажа просто от правителството. Ами няма такива актове. Няма смислена стратегия, освен крадливите стратегии за интегриране на циганите в България, с които всъщност не са нищо друго... 350 милиона, това да, е. Да, да, които не са нищо друго, освен форма на задружна престъпна дейност, в която участват и крадливи българи, и крадливи цигани, и задгранични неправителствени организации. Това е публична тема, всеки, който знае за какво става дума. И докато ние си играем на тези игрички, там цъка бомба. И тази бомба почва да се взривява все по-често, забележете. Да, тези конфликти са формално на битова основа. Да, те се използват и от двете страни. Да, има елемент на манипулация, това всички знаем. Но вижте, не може да манипулирате нещо, за което няма обективни предпоставки. Е, там го има. И добре, има ли някакъв изход според вас? Има, но аз не виждам, ще прощавате, мозъчно вещество в взимащите решения, които да разбират за какво става дума. Те си мислят, че това нещо няма да ги засегне. Те си мислят, защото децата са им навън, парите са им навън и те ще бъдат навън, когато тук се случат нещата, които ще се случат. А те ще се случат, за съжаление, но да бъде лош пророк. Те си изразяват в това, че
тези огромни маси от хора, те действително са изпуснати във всяко едно отношение. А от друга страна, за да ги вкарате обратно в някакъв социализиран, кръг, това означава реформа не на циганския въпрос, а на българския въпрос. На това какво представлява България. Защото в циганския проблем на България, като в капка вода, се отразява цялото уродство на настоящия български преход. Там се системата корупция на всички нива, пълната неефикасност на държавните органи, организирана престъпност на буквално на всички нива, разбира се, социална неефикасност на всички нива, разбира се, образователна система и икономическа система, които нямат абсолютно нищо общо и не са абсолютно ефикасни за решението на този проблем. И нещо много важно. Има една втора обсесия, за която бих искал да кажа. Тя се изразява следно. Хайде сега като да образуваме всичките цигани, видите ли, като ги образуваме, те, видите ли, изведнъж ще станат като Илон Маск, едва ли не, или като Стив Джобс. Ще почнат да пишат софтуерни решения и програми. Това малумие ми идва малко в повече, особено от хора, които са особено от образователната система. Образованието не е цялото е средство, морих се да го повтарям. Имате нужда образовани хора, които имате къде да ги сложите да работят. Я се представя, че утре, че верно сте образовали 1 милион цигани, което даже не богата фантазия не мога да си го представя. Къде ще работят тия хора? В коя економика? Коя е тая българска економика, която има нужда от образован национален капитал? Вижте структурата на тази економика. Вижте какъв е нейният дизайн, ако щете. И оттам ще разберете защо имаме такъв проблем. Той е системен проблем. Пак повтарям. В циганския проблем, като в капка вода, се отразява уродството на настоящото българско общество. Когато имате проблеми с циганите, вие имате проблеми с собственото си общество. Това е безспорно, че да. Това не е проблем нито само на циганите, нито само на циганските махали. Това е проблем на българското общество, което се отразява най-силно там, където вече процесите са настигнали където до своята най-тежки процеси. Това е логиката. Да. Най-силно проблемите на обществото удрят бедните, слабите. И лошото е, че аз първо не виждам от взимащите решения, тук още не визирам някакви политически цветове. За мен този проблем е абсолютно отвъд всякакви такива игрички политически. И това казах и в парламента. Той се изразява в това, че аз не виждам първо капацитет. Повтарям, мозъчно вещество, което ще да разбере драматизма на проблема. Второ, да разбере дълбочината и измеренията на проблема. И трето, да има воля да го реши. Те три фактора отсъстват. Обаче, от друга страна, слушам представители на бизнеса, които говорят и дори се борят с държавата да паднат ограниченията за внос, така да се каже, на чужда работна ръка. Вие казвате къде ще работят. Еми ето, оказва се, че висят един куп табелки, търсим работни места. Тук са гостували хора от бизнеса, които казват, никой не иска да работи. А вие се чудите, ако циганите са образовани, къде ще работят? Хайде малко си поговорим по този въпрос. Българският бизнес не иска да си плаща. Той иска някакси, ако може, да мине по тънката допирателно, меко казано. Ние сме в Европейския съюз и сме в един глобализиран свят. Как си представяте вие един инженер, който примерно завършва и започва с 550 лева заплата в индустриална зона Траки? Колко време ще стои той в България? Като в Германия, примерно, което също е част от европейския пазар, той може да почне поне от 2500 евро. Той няма да стои секунда тук. Когато вие се намирате в такава среда икономическа, това означава свободно движение на хора, капитали и на нива на заплащане. Когато се научите да си плащате, тогава ще имате качествени работници. Докато не се научите да си плащате, смятате само да ги експлоатирате, а печалбите, пък, които реализирате да плащате за майбаси и за любовници, това ще е положението. Така е, но въпросът е, че търсят и ниско квалифицирани работници. Не само инженери. Те искат ниско квалифицирани работници, които някакси много да не си искат правата, ако могат да получават за без пари и да работят много. Значи предсигането не е нито първото, нито второто, нито трето, защото те са абсолютно развратени вече в това отношение. И да си кажем четвъртата истина по този въпрос. За да могат българските елити без изключение да си плащат социалното спокойствие и услугите в кавички на циганските гета и техните тартори, ние всичките в момента плащаме един съвкупен кръвен данък. Откупуваме се от циганското младсество и от неговата вече, за съжаление, неконтролирана агресия на моменти, като им плащаме социални плащания. И това също е публична истина. А пък така начините програми за ромско включване, особено социалните програми към общините, вижте какъв е коефициент на полезно действие. Една циганка се подпира на метлата, 20 я гледат и общината плаща. Това е положението. И не само това, наистина, из декадата, из 350 милиона. Там финала трябва абсолютно без никаква политкоректност, защото това е вече въпрос на национална сигурност. И това заявих в парламента, който българските медии отразиха. Това е въпрос на национална сигурност. Това означава, че децата трябва да бъдат хванати от най-малка възраст. Те трябва да бъдат изкарани от тази криминогенна среда. Някой спори ли, че гетата са криминогенна среда? Никой не Те трябва да бъдат извадени от там.
Я си го представете как разни правозащитни организации ще ревнат по този повод. Те трябва да бъдат вкарани в една съвършено друга социална среда, където ще имате съвършено други деца. Циганчета, които са осиновени и са изкарани извън България, се връщат след това на 20-25 години и вие виждате ни съвършено други хора. Прекрасни деца. Сменяме рязко темата. Кой е най-краткият отговор на въпроса какво се случи на срещата G20 и срещата Путин-Тръмп? Срещата Путин-Тръмп се разбраха, че ще се разбират. Нищо конкретно на този етап. А пък на G20 Тръмп заяви нещо много простичко на своите партньори. Той го заяви вече няколко пъти. Между другото, почвате да си плащате, ако искате да ви пазим. Е, това обнадеждаващо ли? Ми не, това са фактите. Те са такива. Но това показва изключително сериозни, тежки разминавания между двете крила на евроатлантическия проект, американския, който са пък е водещи, и неговите европейски, така наречени, партньори. А по отношение на отношенията между Русия и Съединените щати, съжаление, аз не съм въобще оптимист. Защо първо се случи екипа... така, че мнозина смятаха, че с идването на Тръмп нещата ще се подобрят? Помните, нали? Да, спомням си го това нещо, но, както се казва, пътя към Ада е постлан с наивност. Не с добри намерения, с наивитет. Поради простата причина, че Тръмп беше поставен в условията на неизбежна отбрана от ден първи още на своя мандат. И той през цялото време трябва да доказва своята правоверност, евроатлантическа вярност, което пък ерго на съвременния език се нарича русофобия, което означава това. Той по всяко време трябва да доказва. Затова правиш такива несръчни движения с ракетни удари. Да речем в Шейрат, да речем в Сирия, неговите изказвания, да речем в Варшава и така нататък. Но от това няма да реши системния проблем. Руския въпрос, както го виждат част от западния елит, евроатлантическия, и от друга страна отношението между евроатлантическото ядро и, разбира се, Европейския съюз. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. До утре.